Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 13 юни, четвъртък. В началото ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. От община Петрич са предложили няколко варианта за организиране на учебния процес на учениците от четвърто основно училище Христо Смирненски във връзка с ремонта, който се извършва там. Пожароопасният сезон в Петричка община започна по-рано. Ръст на пожарите отчитат от ресорната служба пожарна безопасност и защита на населението. Агнешки курбан за здраве по повод храмовия празник на черквата Възнесение Господне в село Михнево. Храмов празник и на черквата в санданското село Ласкарево. Над 100 растения канабис откриха петрички полицаи в землището на село Яворница. Прием за бъдещи гимназисти обяви профилирана гимназия Яне Сандански. До 3 юли може да се кандидатства за кредити пред Държавен фонд Земеделие от пчеларите с одобрени проекти по интервенциите от стратегическия план в сектора. Учители и родители на ученици от четвърто основно училище Христо Смирненски, град Петрич, ще вземат решението къде да учат децата за времето, в което се извършва ремонт на училищната сграда. Това каза днес в отговор по темата заместник кметът по образование Нина Попова. Също по нейна информация започват родителски срещи в училище Христо Смирненски. Нина Попова допълни, че общината ще приеме всяко едно решение на учители и родители и ще съдейства за неговото изпълнение. Тема с продължение в емисията новини на телевизия Запад. Заместник кметът Нина Попова даде повече подробности днес около възможните варианти за организиране на учебния процес за учениците на четвърто основно училище Христо Смирненски през следващата учебна година, предвид ремонтът, който се извършва. Разнопосочни коментари идват от родители на ученици във връзка с важния въпрос – къде ще учат децата. Решението ще вземат заедно учителите и родителите, каза днес заместник кметът. Имаме няколко варианта, но решението очакваме да го вземе колектива на училище Христо Смирненски заедно съвместно, както и казахме миналата седмица, с своите родители. Проведохме срещи с колектива и вчера, и на днешния ден, където подробно ги запознахме всички учители с вариантите, в които учениците от четвърто основно училище Христо Смирненски могат да учат от новата учебна година. Разбира се, приехме и предложения, включително и това да бъдат извозвани до училище в най-близкото населено място. Ще обсъдат дори, ако щете, и вариант онлайн. Варианта изцяло цялото училище да учат след обяд без целодневна организация. Варианта, в който да учат в гимназиите, Асен Златаров, съответно гимназия Пейо Яворов. Вариант, в който да учат и в гимназията по механо-електротехника Юрий Гагарин и Антон Попов. Тоест, учителите в тези два дни, ние ги запознахме с възможностите, които предоставят нашите училища не само на територията на град Петрич, но и такива училища, които са до най-близките населени места и вече не функционират като училища. Така че вариантите... С кого ще ги обсъждат учителите? Това, което имаме като информация сега от последната ни среща, е, че ще бъдат насрочени родителски срещи, на които родителски срещи класните ръководители на отделните паралелки ще ги запознаят с възможностите за организация на учебният процес през следващата година и ние очакваме решение от тяхна страна. Естествено, сигурно няма да бъдат на 100% всички съгласни с даденото решение, но важно за нас болшинството да се обединят около един вариант. Ние като общинска администрация сме готови да съдействаме всякакъв вариант, който те предложат или съответно приемат, включително и с организация на транспорт или каквото друго е необходимо като логистика и като съдействие. Колко са учениците в училище Христо Смирненски, госпожо Попова? Има ли вариант, в който да бъдат настанени само в една училищна база или при всеки един от вариантите, които сте предложили, става въпрос за различни места? Към момента в четвърто основно училище Христо Смирненски имаме 24 паралелки, с подготвителната група са 25 паралелки. Това са като общ брой близо 562 ученици и подготвителната група
Виждате, че това е близо 580 деца и ученици. Нямаме училище свободно, което да приеме целодневната организация, т.е. от сутрин до вечер да учат всички ученици компактно в една сграда. Ето защо предложихме на вниманието на колектив, те ще го предложат на родителите, различни варианти. Варианти професионална гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров, вариант профилирана гимназия, извинявайте, Пео Яворов, вариант Юрий Гагарин, вариант Антон Попов, вариант в две училища, сутрин целодневната да бъдат на едно място, прогимназиалния етап да учат след обяд в друго училище. Вариантите са пред тях. Очакваме родителските срещи, резултатите от тях, така че да в най-скоро време да имаме едно решение, около което мнозинството се обединява. Продължаваме да следим темата. 30% ръст на пожарите в Петричка община преди края на първото 6-месечие на годината, сравнено с същият период на 2023-та. Това отчитат от районната служба пожарна безопасност и защита на населението. Началникът главен инспектор Стоян Тилев потвърди в отговор на наш въпрос, че зачестяват случаите на изхвърляне на отпадъци, които се палят, а пламъците после обхващат сухи треви и стърнища. Пожароопасният сезон в община Петрич вече е факт. Тревожна е статистиката на районната служба пожарна безопасност и защита на населението. Продължава безразборното палене в полски масиви, последното от преди 48 часа, когато над 10 цистерни са били необходими за локализирането и гасенето на голям пожар в района на петричките оранжери. Ако продължим така, до края на лятото ще имаме сериозен ръст на пожарите, предупреди началника на институцията главен инспектор Стоян Тилев. Ами тази година пожароопасната обстановка дойде малко по-рано. Правейки анализ за 6-месечния период на миналата година и тази година, имаме увеличение с около 30%. Значи както на пожарите с материални загуби, така и в общото число. Значи за миналата година, 6-месечния период, имаме 89, сега имаме 124 за 2024. Общият брой е 119 за 23-та, 166 за 24-та, т.е. около 30% имаме повишение. Основно отпадъци и сухи треви и човешкия фактор продължава да е причината за това нещо. Инспектор Тилев, ние имаме информация, че се изхвърлят отпадъци на различни места, палят се и оттам тръгват пламъците и към сухите треви. Когато отивате на място по сигнал за пожар, констатирате ли идентична ситуация? Да, точно така е. За съжаление се изхвърлят нерегламентирано отпадъци, запалват се и оттам започват сухите треви в близост и се разпространява. Има ли трайни насъждения или обработваеми земи, които също, нали, биват обхванати? Към днешна дата все още не, но и да се надяваме, че така ще остане. Какво е основното да знаят стопаните в крайна сметка, за да не се стига до сигнали на телефон 112, до засягането на повече декари? Ами основното е да не се извършва нерегламентирано палене на сухи треви с цел почистване на ивици, почистване на напоителни канали. А ако с по-голямо стопанство, т.е. с по-голямо и ниви, да трябва да се направят ивици, ако може, ако е възможно, ивици да с трактор да се изорат с цел ограничаване разпространението. Все още не е започнала жътвената кампания, вие обаче имате ли готовност, за да я посрещнете? Да, жътвената кампания е тази година по-рано ще започне. Имаме информация, че най-вероятно следващата седмица комбайните ще излезат на полето да женат. Ще извършваме проверки на място относно готовността им и изправността на техните трактори, сламопреси и комбайни. Казахте, че има промяна вече, не идват при вас комбайнерите да заявят за разрешително. Да, вече разрешителната дейност не е при нас и извършваме само контролна дейност, т.е. проверки на място относно изправността. За цялата минала година в община Петрич е имало 308 произшествия по линия на пожарната безопасност, а само от началото на тази година до сега техният брой вече е 166, сочи още справката на районна служба пожарна безопасност и защита на населението Петрич.
Агнешкият курбан за здраве беше раздаден днес за храмовият празник на Черквата Възнесение Господне в село Михнево. Светата литургия отслужиха архиерейският наместник на Петричка духовна околия отец Павел в съслужие с още двама свещеници. С нощи жителите и гостите на село Михнево празнуваха с музикална програма, а днес местните се включиха и в подготовката за курбана. Възнесение Господне се отбелязва винаги в четвъртък, 40 дни след Великден. Според християнските вярвания, след Възкресението си Исус Христос останал на земята, за да проповядва своето учение и да беседва с учениците си, като се движил между тях като Бог-човек. На 40-тия ден в подножието на Елеонската планина до Йерусалим се въздигнал в небесата. С Христовото възнесение завършва и актата на човешкото спасение и затова денят се нарича Спасов ден. С отслужването на света литургия започна празникът в храм Свето Възнесение Господне днес в село Михнево. За храмовия празник на Черквата Възнесение Господне село Михнево курбанът се раздава безплатно. Задружно жители на селото се бяха заели днес с подготовката на същия. О, курбана по случай Спасов ден. А от какво животно? От млади агнета, овце. Овце? Да. Винаги ли така задружно се приготвят от курбана? Винаги, винаги. Винаги така помагаме, кой също може. Да. А за какво се молите в днешния? За здраве, най-вече за здраве. Щастие, късмет и берекет за всичко. За всичко, за всичко да има. Колко пор? Градушки, да няма градушки, хората да работят спокойно и здрави и късмет за семействата и за всички хора. Има ли млади хора, които се връщат? Има, да. Има. Всеки се връща на гнездото си. Камено си тежи на местото, както казват старите хора. Ими за здраве най-важното, друго няма защо. Връщаме ли се към вярата? Ими трябва да се връщаме, как? Да, да, само на Бога разчитаме. В народния календар седемте четвъртъци след Великден се почитат против градушка, а последният от тях Спасов ден е свързан и с култ към мъртвите. Според поверието на този ден се прибират душите на всички покойници, които са на свобода от Велики четвъртък. Храмов празник и на черквата в санданското село Ласкарево с тържествена света литургия, водосвет и курбан за здраве премина денят там. Тази черква е много стара и се нуждае от възстановяване, за което усилия полагат местният кмет и доброволци от селото. Празникът Възнесение Господне е храмов празник на църквата в село Ласкарево. Там всяка година на този ден се събират жителите от селото, за да запалят свещ и да се помолят за здраве. Тържествената света литургия бе отслужена от свещениците Димитър и Илиан Манджовски. Традиция на днешния празник е приготвянето и освещаването на курбан за здраве. Главен готвач вече няколко години подред е Кръстю Филипов. Два коча се заклаха, тук се сготвят три казана за цялото село и за гостите. Всичко е добре, хората ще останат доволни, всека година е така. Сам ли приготвихте или имахте и помощници? Сам с едно друго момче, ама то беше тук до към 2:30 вечерта, после отиде, сега още не е дошъл, но няма значение, справяме се. Има ли цена курбана? 5 лева, така каза кмета, 5 лева са определили. Църквата Възнесение Господне в село Ласкарево е много стара, но с общи усилия кметът Георги Миталов и жители на селото продължават да я поддържат. От край време в Ласкарево се празнува Спасов ден на тази черква. Тя е стара там преди 900-та година строена, после опожарена, след това пак възстановена 34-та година, но празника си е празник за Ласкарево. Друго,
честит празник на всички в селото и в цялата страна. Живи и здрави да сте. Това е голям празник, Спасов ден. Както Бог да пази България. Както сам казахте, църквата е на доста години. Беше правен ремонт по нея на покривната конструкция. Предвижда ли се друго обаче облагородяване на църквата? Еми, малко по малко. Сега направихме покрива, укрепване направихме от северната страна. Малко по малко облагородяваме градинки отпред, друго. За какво стигат средствата, ще го възобновим. Освен курбан за здраве, в двора на църквата бе извършен и водосвет. Традиция на този празник е и провеждането на търг с животни, които са дарени, а парите от тях отиват за нуждите на църквата. Над 100 растения канабис откриха петрички полицаи при извършени проверки в землището на село Яворница. Компетентната прокуратура вече е сезирана за случая. В хода на проведена през изминалите 24 часа специализирана полицейска операция по линия на противодействие на производството, съхранението и разпространението на наркотични вещества, полицейски служители от районното управление Петрич са открили 135 тревисти растения. Същите са били засадени в обезлесен участък на Държавен горски фонд в местността Пърщерлък, намираща се в землището на село Яворница. След направен полеви тест, същите растения реагират положително на канабис. Общото им тегло е около 4 кг 175 грама. За случая е уведомена компетентната прокуратура и е образувано досъдебно производство, информират от пресцентъра на областна дирекция на МВР Благоевград. Профилирана гимназия Яна Сандански обяви прием за бъдещи гимназисти в рамките на 3 дни от 8 до 11 юли. Ще се приемат документи за кандидатстване, като това ще става по два начина – на място в гимназията или онлайн. Майя Алексова допълва. В началото на месец юли предстои кандидатстването на учениците, завършили 7-ми клас в гимназии. Сроковете вече са ясни, а гимназиите обявяват своя план прием и специалностите, които предлагат на кандидат-гимназистите. В профилирана гимназия Яне Сандански, град Сандански, предложените специалности са насочени към интензивното изучаване на чужди езици, математика, предприемачество, информационни технологии и информатика. Ето и повече от директора на гимназията Снежана Николова. За следващата учебна година държавният план прием на нашата гимназия отново ще бъде в 5 паралелки, 4 профила, а именно профил математически с профилиращи предмети математика и информатика. Две паралелки имаме в профил чужди езици, английски с немски и английски с испански език, профилиращи предмети, профил софтуерни и хардуерни науки. В тази паралелка профилиращи предмети са информатика, информационни технологии и последният четвърти профил е профил предприемачески, естествено с профилиращи предмети предприемачество и информационни технологии. Подаването на документи започва тази година от 8 юли, 3 дни, 8, 9 и 10 юли. До 12 юли трябва да излезне първо класиране и записването на новоприетите ученици ще бъде от 15 юли. 15, 16, 17 юли. Много важно е при кандидатстването учениците да записват в едно заявление абсолютно всички профили и професии, в които искат да кандидатстват на територията на нашата област Благоевград. Някой път идват родители, които отиват, подават заявление в някои от училищата гнезда на територията на град Сандански. След това идват при нас за друго заявление. Точно това е много важно в едно заявление, да изредат абсолютно всички желания на територията на нашата област. А след първото класиране, ако детето не е класирано в така желаната от него специалност, нужно ли е подаването на ново заявление или просто трябва да изчака второто класиране да излезе? Да, когато първо класиране тече записването, учениците, които не са удовлетворени от своето класиране, пускат заявление за второ класиране и си запазват мястото. Кажете ни, какви са документите, които са необходими? Единствено заявление и свидетелството за основно образование. При кандидатстването в профилирани гимназии не се изисква медицинско свидетелство.
Кандидатстването за прием в гимназия се осъществява и онлайн. Какви са разликите при подаването на документите на хартиен носител и онлайн, чуйте. От миналата година се кандидатства и онлайн в платформата. Учениците влизат задължително в присъствието на родител, избират областта, заявяват желанията, излизат абсолютно всички гимназии на територията на област Благоевград и си подреждат желанията, и след което им излиза и входящ номер, който автоматично се генерира. Едни от най-предпочитаните специалности в профилирана гимназия Яне Сандански, град Сандански, са математическия профил и профилите чужди езици. Все още може да се кандидатства за кредити пред Държавен фонд земеделие от пчеларите, чиито проекти са били одобрени по интервенциите от стратегическият план в сектор пчеларство. Подаването на документите с крайна дата 3 юли. Приемът на заявленията ще се осъществява чрез онлайн системата на Държавен фонд земеделие. От 3 юни до 3 юли пчеларите могат да кандидатстват за кредити от Държавен фонд земеделие за реализиране на одобрените им проекти по интервенциите от стратегическия план в сектора на пчеларството, обявяват от пресцентъра на Държавен фонд земеделие. Възможността за кредитиране и получаване на предварителен финансов ресурс ще се предоставя по конкретни дейности от наредба номер 8 от 20 юни 2023 година за условията и реда за прилагане на интервенциите от Стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони за периода 2023-2027 година в сектора на пчеларството. Подробно описаните интервенции можете да откриете на официалния сайт на Държавен фонд земеделие. Отпусканите кредити ще са в размер до 95% от размера на полагащата се безвъзмездна финансова помощ. Предоставените кредити се олихвяват с годишен лихвен процент, равен на референтния лихвен процент, приложим към датата на сключване на договора за кредит, но не по-нисък от определения от Управителния съвет на Държавен фонд земеделие. За месец юни 2024 година лихвеният процент за кредитирането е в размер на 5,91%. Задължението и дължимата по него лихва ще се погасяват еднократно чрез прихващане на стойността му от одобрената финансова помощ, която кандидатът ще получи по одобрения му проект. Гарантирането на кредита се осъществява по облекчен ред, като от кредитополучателите се изисква единствено издаването на запис на заповед в полза на Държавен фонд земеделие. Приемът на заявление ще се осъществява чрез системата за електронни услуги. Остана да ви запознаем сега с прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната ни през следващите 4 дни. Петък. С преминаване на студен атмосферен фронт, вятърът ще се ориентира от северо-запад и ще се усили до умерен. Ще се развива купесто-дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. Ще има и условия за градушки. В отделни райони, в Централна и Източна България, валежите ще бъдат временно интензивни и значителни по количество. Температурите ще се понижат и максималните ще бъдат между 23 и 28 градуса. През почивните събота и неделя и до средата на новата седмица ще бъде предимно слънчево. След обяд ще се развива купеста облачност, има малка вероятност за изолирани краткотрайни валежи в планинските райони. Температурите, те бавно ще се повишават и максималните ще бъдат между 28 и 33 градуса. Това беше по-важното от 13 юни. Екипът не ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад, а с още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново утре.